Георги Илиев, известен като Жоро Илиев, е роден в красивия град Кюстендил през 1966 година. Той става противоречива фигура през бурните 90-те години, белязани от икономически преход и сив бизнес. Преди да се занимава с бизнес, Жоро Илиев е спортист, талантлив състезател по борба. След 1989 година той се насочва към частния сектор, където физическата сила става важен капитал. С брат си Васил Илиев, Жоро създава известната групировка ВИС. Компанията започва като застрахователна фирма, но придобива репутация на силова структура. След трагичното убийство на Васил Илиев през 1995 година, Жоро поема контрола над организацията. Жоро Илиев демонстрира богатството си и известен със своите луксозни имоти и заведения. Името му остава обвързано с престъпния свят и насилствени конфликти. На 25 август 2005 година Жоро Илиев е убит в Слънчев бряг с един изстрел. Убийството му остава неразкрито и до днес.